Всеки, който се занимава с отглеждане на зеленчуци, знае много добре за какво говоря. Основното предизвикателство е едно – управлението на водата. Това е един постоянен, деликатен танц между твърде много и твърде малко, а залогът, разбира се, е цялата реколта. Всичко се свежда до един наистина деликатен баланс. Просто зеленчуковите култури са изключително чувствителни. И то не само към недостига на вода, а и към излишъка й. Точно за това намирането на онази златна среда е ключът към успеха. Добре, но защо е толкова трудно, ще попитате? Отговорът е в самата природа на тези растения. Вижте, много от тях имат доста слабо развита коренова система. Това означава, че им е трудно да черпят вода от по-дълбоко. Обаче, в същото време имат огромна мощна листна маса, която пък изпарява страшно много влага. И ето как се получава една класическа ситуация с две остриета. Ако има засушване, растенията просто спират да растат. Реколтата е слада. Но, и това е голямото но, прекаленото поливане може да бъде също толкова, ако не и по-опасно. Защото дори съвсем малко застояла вода около корените може да доведе до гниене и край. Цялото растение загива. Но какво, ако съществуваше начин да се реши този вечен проблем с водния баланс? Точно тук на сцената излиза една наистина иновативна технология. Технология, чиято цел е да направи реколтата, а и печалбата много по-независими от капризите на времето. В сърцето на теравец стои нещо, което наричаме суперабсорбиращ полимер. Звучи сложно, но идеята е проста. Това е материал с почти невероятната способност да попива и да задържа наистина огромни количества вода. И когато казваме огромни, наистина имаме предвид огромни. Само си представете, един единствен килограм от тези сухи гранули може да поеме до 400 литра вода. Да, 400 литра. Това е просто впечатляващо. Добре, ясно. Абсорбира много вода. Но как точно работи тази водна батерия, когато вече е в почвата? Как тази невероятна способност за абсорбция реално помага на растенията? Процесът е гениално прост и в същото време много динамичен. Когато вали или поливаме, гранулите набъбват като гъба и се превръщат в гел. Така те заключват цялата излишна влага. След това, когато настъпи сух период, този гел започва да работи като батерия. Бавно и постепенно отдава съхранената вода, но само когато е нужна и директно на корените. И ето го ключовият момент. Целият този процес се саморегулира. Буквално, растението само решава кога и колко влага му е необходима. То си взима точно толкова, колкото му трябва. Ето защо това напълно елиминира риска от преполиване, излишната вода е, така да се каже, складирана в гела и не може да задуши корените. И тук идва въпросът за безопасността, който е изключително важен. Продуктът е напълно безопасен. Първо, той е на калиева основа, второ, не е токсичен нито за хората, нито за рибите, птиците или почвените организми. Има си и неутрално pH. И накрая, той е напълно инертен. Това означава, че няма да влезе в реакция с никакви торове или пестициди, които се ползват. И още нещо, което е наистина впечатляващо, говорим за дългосрочна инвестиция. Едно единствено приложение на теравет в почвата работи ефективно за повече от 10 години. Представете си 10 години. Това го прави изключително рентабилно решение в дългосрочен план. Добре, теорията звучи страхотно, но да видим как става всичко това на практика. Какви са стъпките от съвсем малкото семенце до голямото поле? Да започнем от самото начало. Подготовката на почвата за разсъд. Тук нещата са много лесни. Ако работим с по-големи обеми, съотношението е 1 кг теравет на 1 кубичен метър почва. Ако пък става въпрос за по-малки саксийки или тавички, дозата е миниатюрна, само от 0,2 до 0,4 грама гранули, които се разбъркват хубаво в почвата. И готово. Това осигурява перфектни условия за равномерна кълняемост и силен старт на растенията. При пресаждането на разсъд с гол корен, всеки знае колко е стресиращо това за растението. Тук има един много хитър и ефективен метод. Прави се гел, като се смесят 5 до 7 грама от продукта с литър вода. След това просто потапяте голите коренчета в този гел. Той полепва по тях и действа като защитна обвивка.
Така не само им осигурява начален запас от влага, но и ги предпазва от огромния шок при пресаждането. Разбира се, технологията е напълно приложима и в мащабното земеделие. Има няколко начина. Може да се използва микрогранулатор с много прецизно дозиране. Друг вариант е гранулите да се смесят хомогенно с тора и да се приложат с стандартна тороразпръсквачка. Или пък, трети вариант, може дори да се смесят директно с семената в кутиите на сеялката. Гъвкаво е. И така, след като видяхме как работи и как се прилага, стигаме до най-важния въпрос. Какви са реалните измерими резултати? Какви са ползите в края на деня? Нека поговорим с цифри, защото те са най-категорични. Първо, нуждата от поливане намалява драстично, с до 50%. Това е наполовина по-малко вода. Второ, ефективността на торовете се повишава с цели 40%. Защо? Ами защото благодарение на гела те не се отмиват надолу в почвата, а остават точно там, където са нужни, в зоната на корените. И ползите не свършват до тук, съвсем не. Получава се цяла каскада от позитиви. По-високи добиви, значително по-малко стрес за растенията, подобрена аерация на почвата. Технологията е ефективна дори при минимални валежи, което я прави идеална за сухи райони и дори за рекултивация на земи. Това е дългосрочно подобрение на здравето на самата почва. Така че, в крайна сметка, до какво се свежда всичко? До едно много важно нещо – по-устойчиво, по-продуктивно и по-ефективно земеделие. Производство, което вече не е толкова зависимо от капризите и непредсказуемостта на времето. И това ни остава с един финален, доста сериозен въпрос за размисъл. Ако самата почва може да бъде превърната в интелигентен воден резервоар, такъв, който дава на растенията перфектното количество вода, точно когато им трябва, какво всъщност променя това за бъдещето на селското стопанство в един все попроменящ и несигурен климат?